Здравейте, весели празници! Добре дошли тук, край парзалката, за една страхотна, приказна Коледа за Пловдив. Предстоят страхотни празници, които ние всички трябва да отпразнуваме с много веселие, с много здраве, с много щастие и за всичко това. Благодарение на Galaxy Property Group имаме тази чудесна парзалка, имаме тези концерти, които се състояха тук с участията на български величия. Днес на тази сцена ще видим два страхотни концерта. Знаете, предполагам, че всяка една стотинка, всяко едно левче, дадено за парзалката, ще отиде за здравето на едно или много деца от Пловдив и страната. Пак казвам, че това е пак благодарение на Galaxy Property Group. Моля ви, ръкопляскайте на тези добри хора, които са организирали тази благотворителност. Благодаря ви от сърце и от тяхно име. И така, първи на сцената ще се качат арт-група Славена с художествен ръководител господин Караделев. Заповядайте, дечица. И музикален педагог Росица Рогачева. А след това за всички вас ще има една малка, но съществена изненада. Очаквайте, качвайте се, защо чакате? Добре, има изненада от децата. Добре, надявам се да се видим до края на концерта. Благодаря ви за вниманието и бъдете щедри. Тоест, забавлявайте се там, на парзалката. Заповядайте, вие сте.